Asta печать, четвърта част на Happy Wheels. И рестарт. Естествено. О, не! Оле, не, моля ви, не в нас работа. Моля ви. Продавам се. Не! О, майко. Ти гаднярско нещо. Сега се откача бе много хубаво. Откачи се! О, не, в една срата ми го забива пидерас. Ох. Всяко ти ли ще виса? О, не. Спокойно, пич, сори. Ох. И аз питвам също като тебе. Сега си ми запълнали война в газове! Ама че се направи бас извращената игра да навират в газове. Сериозно. Аз мога и ти да се лети. Не, о не. Това много го мразя да се учи. Хеликоптера предпазя таяц. Хе-хе. Боре хеликоптер, са на къде? Напред. Добре. Тук с фляй много лесно са. Добре. Не. Ох, вече съм жив. Нещо ми няма. Аре. О, фък. Ох. Бас извращеното. Just my level. Да салат спинър. Аре, го видим. Той. Какво е? Съсед този вече ще бъде. Супер. Не, не, молята. Не го прави. О, не. Не. Защо? Защо го правиш? Аз защо като царата не падам? Да не съм залепен. О, не. Impossible. И чук. Тук си мислех, че има хора. Сечих се. Ще използвам хеликоптера.
О, хора! Здравейте! Аз се върнах. Това ли беше бълно невъзможно, не го ща. 6 минути, супер. Rob Swing Pro. Не, няма да лъжа Pro да пробвам това. Чува да е тос. Яха! Аз съм убиец! Не! Когато уби собственика си. Не! Когато е убиец. О, да. О, да. О, не. Сетих се на кой. Тос невър! Нига! О! Чечи пра... Супер. Дядо Коля! Не! Майко! Не се пусне! Всяко му откачи. Сменям героя на и този пич. Нави! Ама не се отменява и нещата, гледам. Окей, това е много тъпо. Искам Rob Swing. Rob Swing Pro. Не, кое ще стане? Това въобще не е Rob Swing. Кое това, бе? Ди момент, хора. Искам да видя едно нещо. Това бъгнали. Бъгнали са? Какво? По дяволите се случи. Омага. И сега ще се върна като рестартирам Happy Wheels. Окей, хора, върнах се, рестартирах го, всичко наред. Пли. О, някакво ново. Има. Я да го видим. Окей. Тати! Къде отиваме? Някъде в Египет сме, може би, синко. Били? Какво е това? Омага. О, не. Ще става нещо гадно. Тати! Какво беше това? Откъде да знам, но ще ни убие? О, не. Стъмни се. Тати! Какво става? Не знам, аз. Още ти шляпам с ръката. Искаш да те убия? Не, тати! Добре. Трябва да тръгваме. Змия. Какво? Айт, газуми. Не. Ще трябва да слизаме. Намерил съм някаква пръчка.